Савана 2014 година, 220 000 км, 6+1, 5.4 V8 в перфектно състояние, Southern Comfort Edition. Доста рядка версия за модела. Последният модел се върти и отляво, и отдясно. Штори, трети седалка ставаща на легло. Blu-ray плеер, стерео отпред и отзад, телевизор, два шива даха, LED амбиентно осветление, гумени стелки, както казах, Southern Comfort Elite. Много рядък автомобил и много подходящ за семейства с деца. С БРЦ газова уредба, навигация, музика и всичко, както му е реда за един такъв американски ван. Мултифункционален волан, с такова огледала,